старт. Значи, първо трябва да се махне ципата, която горчи. Ето така се отстранява. Не забелязвате. Така, случайно аз не успях много. Ето така. И след това, това е измамата, която ти ми подозираш. Значи махаш ципата, но в случай трябва да се използва остра лъжица, защото тази е много тъпа и всичко се разтича на сок. И след това се лапа само по дъх, който е вътре. Който не е горчи. Трябва да направиш. Я пак. Стига толкова. Сега го направи с повече чувство. Сега вие, моля. Да, обясни достатъчно. Вие. Аз мога да дам инструкции как се пие сок капи. Значи, ето го сокът, но вече няма такъв вътре. Забележете. То е първо качество. Лапате сламката. Си учих устата. Това не трябва да го прави. Пиете, ама то вече няма какво да пия, така че стига толкова. Браво. Да. А това е моето фрапе. И той вътре няма нищо, но като цяло беше фрапе. А солече може да кажеш как седат солете? А така седат солете. Един момент, солета, опа, ето така. Пак ми обучи устата. Very delicious. Стига толкова, наистина.